Когато строят железопътни линии, пътища и мостове, архитектите и инженерите никога не взимат предвид каквато и да е кривина. Инженер Уинклер заявява в статия, публикувана от Earth Review относно предполагаемата кривина на Земята. Като инженер в продължение на много години установих, че този абсурден толеранс за кривината е разрешен само в учебниците. Никой инженер не би си позволил нещо подобно. Проектирал съм безброй километри железопътни линии и много повече канали и никога не съм се занимавал върху отклонението за кривината, нито е било допустимо. Това отклонение за кривината означава следното. Тя е 7,8 см за първия километър от канала и се увеличава пропорционално на разстоянието на километрите на квадрат. По този начин, малък плавателен канал за лодки, да речем с дължина от 48 км, според горното правило ще има отклонение за кривината от 183 метра. Помислете за това и отдайте заслуженото на инженерите, че не са чак такива глупаци. Нищо подобно не е позволено. Мисълта да се премеся 183 метра кривина за железопътна линия или канал с дължина от 48 км е толкова абсурдна, колкото и да се опитаме да прекараме Камила през иглени уши.